Здравейте, официално четвъртия месец на Елиза. Както знаете, ние вървим с един месец напред. Мерките ни на главичката, гърдичките, дължината на кръченцата са за 5 месечно бебе. Както знаете, бебетата на адаптирано мляко наддават основно на килограми. При нас всичко е нормално. Килограмите са ни в нормата за 4 месечно бебе. Не ме изненадва, че Елиза върви малко по-напред, тъй като докато бях бременна, знаете, че тя беше с по-дълги кръченца, роди се 53 см, което беше предпоставка за по-бързо раждане, но това не се случи. Тя се роди 2 седмици по-късно след термина ми на 21 юли, което ме подсеща да ви споделя една много интересна история, която съм пропуснала. Когато лекарят ми каза, че ще има момче, бях решила да го кръстя на брат ми, който също е роден на 21 юли. Впоследствие вече, като разбрахме, че ще имаме момиче, беше много трудно да избереме име, тъй като на брат ми името няма женски вариант или този женски вариант, който има, не е много добре звучащ. Въпреки това, до последно се надявах да рода на датата на брат ми, което се случи съвсем естествено, както знаете. И така вече имаме двама рожденика на тази дата. Много съм щастлива, защото брат ми е много качествен човек. Мъж на място, много отговорен, много стабилен. Трябва да има много такива мъже, за съжаление няма. Друго нещо, което исках да ви споделя, въпреки че сме на 4 месеца и вече отгоре, Елиза продължава да връща на фонтан изпитото адаптирано мляко след хранене, въпросния рефлукс, както се казва. Млякото, което ние използваме, е на хип комбиотик. Общо взето, когато давам нещо на Елиза като храна или като козметика, гледам преди това да го изпробвам на мене. Това мляко е много сладко, което допринася за по-бързото му изпиване. Въпреки че използваме подходящо шише и берон с 3 дупки, тя продължава да пие прекалено бързо, явно заради тази сладост и заради това, че дупките не са достатъчно тесни, поне според мен. Затова по този повод решихме да смениме на HA комбиотик на HIP, който е против алергии, против това връщане, което се получава след хранене. Също така, на вкус, това мляко е горчиво и на мен лично не ми беше приятно да го опитам. Забелязвам вече, че Елиза го пие по-бавно в рамките на половин час, което е много добре, защото преди за няма и 5 минути изпиваше предишното. Ако връща нещо, то ще поне час-два след като е пила и то е само течност като водичка. Няма го вече този фонтан, който излизаше. За съжаление, това мляко е било хубаво да го използваме още от самото раждане, тъй като, както знаете, в моето семейство има случаи на алергии, включително и баща й. Да, мамо! Вкусни пръсти! Много вкусните пръсти. Баща е с алергии, той също не може да приема прясно мляко директно, има непоносимост. Да, мамо. И по тази причина решихме да включиме тази хипоалергична храна, за да може да нямаме проблеми за по-нататък или поне да се надяваме, че по всякакъв начин ще ги предотвратиме. Лекарката ни каза да не си поставяме диагнози, че тя може да има непоносимост към
прясно мляко, към белтъка на млякото и така нататък, защото няма никакви симптоми. С храненията как сме? Горе-долу вече имаме някакъв установен режим, имаме 6 хранения през 3-4 часа, като плюс-минус половин-един час имаме. През нощта си спи съвсем спокойно, 10 часа ни е последното хранене, в 9:30 се къпаме и от 10 до 6-7 понякога се случва и до 10 да спи. Когато спи, аз гледам да не я събуждам. Всичко си е наред, щом си надава момичето, щом така си преценява, значи всичко е наред и аз съм спокойна. Също така исках да ви споделя и за пръстите, когато започна да си смуча палеца, третия месец. Това беше от растежа на зъбките. Впоследствие го установихме, когато видях, че има два зъба в горната част, които растат. И по този повод взехме ето тази изцяло силиконова биба, и казвам аз, която е с едни масажни точици, не знам дали се виждат. И когато растат зъбките, това подпомага растежа им. Също така масажира венците да не сърбат. Да, мамо. Искаш си бибата, сега ще ти я дам. От тази страна също, където се хваща, по същия начин има такива точици, които могат да се захапа и от тази страна, нали? Да може изцяло да, когато детето я държи и вади, да може да яде от всяка страна. Това, че е силиконове, е много удобно. Това много я успокоява. Открихме го на едно изложение. Мисля, че преди 2 месеца. Една представителка на фирмата Nubi ни препоръча. Тогава не се използваше, но сега реших най-после да я вкарам в приложение и се оказва, че всичко е наред. Защо го плюеш, мама? Нали искаш бибата? Сега се поизнервя леко, защото не обръщам внимание. Но след малко ще я гушна и ще я успокоя. Също така тя трябва да поспи и това също я изнервя. По принцип, сутрин след всяко хранене подремва така за 10 минути. След обяд има едно спане, вечер също. Доста се промени режима и това е много добре, защото и така и аз мога да си отдъхвам. Айде да те покажем на дечковците, защото ти не искаш да седиш сама, ти си социално бебе, искаш да си звезда. Ето е моята звезда. Явиш? Ще се усмихнеш ли, мама? Ще се усмихнеш ли? Гледаш сега навънка слънчицето. Нали? Бих искала да споделя също така. Ето ти, мамо, кажи здравей, здравей. Здравейте, дъчковци. По повод, докато не съм забравила, кармата ми, както знаете, драстично намаля след излизането ми от болницата. И бих искала да ви споделя преди това, какви подпунки, ако така се казват, не съм сигурна, използвах. Ето ги Лансино, ако не се лъжа, които са за мен най-добрите. Ето това представлява едно пликче, всяка е опакована. Много удобно за отваряне, голяма. Много добре попива. Това са може би единствените подплънки, които така задържаха кармата, защото преди това подплънките, които използвах, цялото ми легло се мокреше, възглавницата, чершаф и пижами, всичко. При тях това е хубавото, че са тънки, попиват много. Ето тук са с лепенки от двете страни. Също много удобно нещо, защото се залепят за сутиена и не е нужно постоянно да се разместват, да ги намествате.
Много съм доволна. Имам цяла кутия. Ако някой реши, му я давам, тъй като на мен вече не ми трябва. Не, не е това положение, което беше преди. Сега, знаете, само сутрин имам и то съвсем малко количество, но го давам. На Елиза ще гледам поне до 6-я месец да се задържиме с кърма. Ще се постаря максимално, но сега каквото такова, не мога нищо да направя по въпроса. Важно, че старта е даден. Друго нещо, което исках да споделя, е това, че вече започва обилното окапване на косата. Точно сега, когато навлязох в 4-я месец, косата ми кой се оригна. Да? По-добре ли му е на бебето? Ето, сега няма повръщане като преди. Пада ми на кичета. Вече започнах да използвам и подходящ шампуан. Също така започнах и ампули да използвам. За сега, докато кърмя, ще гледам да избягвам да пия хапчета. Ще поизчакам още. Не знам при другите майки как е, но при мен положението е доста тежко. За една седмица косата ми драстично окапа. При посещението ми при моя фризьор, както виждате, доста ме подстрига. Каза, че на места леко оплешивявам, което малко ме стресира. Ето тук сега ще ви покажа тази част. Доста коса изгубвам, особено тук в началото. Надявам се, че в рамките на няколко месеца поне ще ми се възстанови косата. Също така той ми обясни, фризьора ми, че след 6-я месец от почването на косопада, ако той не спре, е хубаво да се посети дерматолог. Но въпреки това, аз мисля да имам такава среща още януари месец. Споделих ви в предишния ми клип, че мисля да посета няколко специалиста. Все пак имам нужда от такива прегледи. Трябва да се възстановя, да се грижа за себе си, за да може да съм, се чувствам добре, не да изпаднам в някакви депресии, които, знаете, са нормални след раждането. Другото странно нещо, което се случва в момента, е, че нямам цикъл откакто родих, т.е. това кръвотечение, което се случва след раждането в рамките на 40 дни, беше налично. Сега обаче нямам цикъл значи това кръвотечение е спряло август месец, от тогава всеки месец нямам цикъл. Ще се радвам да споделите, ако имате същия проблем. Доколкото разбрах, това може би се случва по време на кърмене, т.е. докато кърмите, нямате цикъл. Не знам доколко е вярно, но ще се радвам да споделите, че това е нормално и че няма повод за притеснение. Друго, да не пропуснем друго нещо на Елиска. Освен зъбките, които вече растат, два на брой, очите ни се променят. От сини, вече тук в дясното око забелязвам, че има леки кафяви петна. Една колежка от БАН ми каза, че това нещо се променя, когато детето спре да се кърми основно. Не знам дали това е мит или истина. Все още не съм седнала да проверя, да прочета или просто да се допитам, така че ще ми е интересно да ми кажете, да ми обясните дали това е така и защо се случва, въобще изобщо кога се променят очите на бебето. Да. И както забелязвате, Елиза не прилича много на мен. Да. Елиза прилича на баща си изцяло. Коса, форма на главата, очи, за носа все още е рано да кажем, само устата е моя, да, ушичките и те са на тати, леко штръкнали, ръчички, форма на ногти, кръченца, пръщета, всичко е на тати,
но нищо. Елиза ще има братче или сестрича и се надяваме, че ще прилича на мен и че всички ще сме много здрави и много щастливи, нали, мама? Но за сега такива планове на този етап нямаме. Нали? По-натам. И така, дечковци, това е от нас за сега. До следващия път. Чао!